Ето, че сега съм с таблета, който обявявам малко дръзко, може би, но за свой любимец в 10,1 инчовата категория. Това е Xperia Z2 таблета, който е изключително тънък. Не съм сигурен дали е по-тънък от смартфоните в класа, но определено до този момент не съм докосвал толкова приятен 10-инчов таблет, не само заради дебелината на корпуса всъщност, а и заради това, че на практика теглото му е много ниско, само 426 грама, които разпределени на тези 10 инча, може да си представите колко малко означава, когато го държите в ръката си. Буквално можете с два пръста да го придържате и да не се притеснявате от това, че той ще натежи или ще се изплъзне или ще падне. Изключително тънък, изключително лек. Определено съм много приятно впечатлен от таблета. Нека оставим обаче физическите му характеристики на страна. Гърба е много приятен, между другото. Бяло матово покритие, матирано покритие, което наистина придава много изискан външен вид и най-важното, стабилно захващане позволява на таблета, така че да не го изпуснете. Виждате интерфейса, оптимизациите от Sony, които сме виждали до момента. Всичко е много плавно. Отново говорим за дисплей с огромна резолюция от 1920 по 1200 пиксела и 3 Luminous дисплея, който използват те за по-широки ъгли на виждане до 130 градуса. Отново XMOR сензор имаме използван при камерата, 8 мегапикселова на гърба и разбира се NFC поддръжката, за която споменаваме често. Според Sony това е най-тънкият и най-лек таблет сред тези таблети, които са доказано издържащи на мокрене или така наречения waterproof, който те имат. Честно да ви кажа, не ме интересува дали е най-тънкият и най-лек на света. На мен ми стана симпатичен от момента, в който го докоснах. Действително ще ви направи впечатление, че размерите му, като изключим тези 10,1 инча на дисплея, в диагонала на дисплея, имаме и доста пространство от двете страни. Предполагам, че когато го хванете за игра ще е доста по-удобен. Аз нямам нищо против размера да бъде по-голям на самото устройство, при положение, че е толкова тънко и толкова леко. Поддържа 4G свързаност също така. Виждате портовете колко компактни, колко добре прикрити. MicroSD заедно с microUSB и 4G порта за SIM карта. Последните устройства на Sony са сертифицирани с Miracast технологията. Това също е важно да се знае, тъй като действително все повече Android потребители ще имат нужда от подобен тип софтуерна връзка между техния таблет или смартфон и